Новини от мястото на събитието. Преди малко се върнах от втория по големина пожар в Лос-Анджелес, Итън Файр. Той се намира в Пасадина. Снимала съм още в началото по магистралата как всичко изглежда нормално и изведнъж черни огромни участъци, които се вижда, че са изгоряли от пожара. Там гледката беше потресаваща. Просто ми беше супер неудобно да снимам. Имаше къщи, които бяха тотално пожарени. Имаше такива буквално до тях, които не бяха засегнати въобще. Има много хора, които дават помощи на терен. И обувки, неща от първа необходимост. Безплатна храна, безплатна вода. Ние успяхме да минем по една от улиците, които беше позволено, тъй като от там нататък вие ще видите, имаше армия въоръжена, която не допускаше хора. Има полиция, която охранява. Чувството е просто някаква бута ти засяда в гърлото от тези гледки. Наистина не е за всеки. Малко статистика да ви дам за от последните дни. Точно от този пожар жертвите са 16, унищожените сгради са 4627. Сградите, които са засегнати, са 486. В момента този пожар е овладян на 45%. Все още се усещаше пушек във въздуха. Още малко статистика. Сутринта по новините казаха, че 725 училища трябва да се преместят. Дали са унищожени, дали са частично засегнати от огньовете, но децата от тези училища трябва да отидат на други места. Все още продължават кражбите и все още продължават да арестуват хора. И хора, които дават къщи под наем, апартаменти под наем и се възползват от това и увеличават над 300% наемите. Увериха, че тези хора ще бъдат санкционирани и че от тук нататък не трябва да има такава злоупотреба. Интересно за нашия квартал е, че е забранено да се прави барбекю на обществени места, както са забранени тези духалки, които издухват листата по пътищата. Има два покрива, които съм снимала на края на клипчето. Те са буквално на две къщи в близост до нашата. Просто явно покрива е бил издухан преди. Възможност пак ще снимам от засегнатите места.